Здравейте, аз съм Емо и това е следващия епизод на Майнкрафт мини игри. Тук с мен е Алекс, един мой приятел, Кене на Майнкрафт. Кажи нещо, Алекс. Говори по-силно. Защо те се чула? Аре на ПВП. Вчера убих един админ и сега Рино. Сега пак ще се хвърля. Чакай да си взема кит Крисмас. И сега сме 24-ти. Ще си бъдем вече. И издаде ми кит Крисмас. Крисмас бутиши. Така, Крисмас туника. Крисмас гащи. Не, ще се бия с админа. Къде е? Така, аре, Нелс. Пребих го. Кен беше. По-гъръл мъка ме уби. Ма тя е невидима. Не се смейте, защото тя е невидима. Някой ме бие с братвата. Да. Да. За нищо не струва. Добре, само да го покажем и продължаваме. Това е Алекс, го е правил, не съм аз. Ето, това е апдейт, честовете, всяка година го има. Така. Но и на, как беше, Хелоуин, почти всички мобове са с такива, как се наричаха. За какво ми е? О, има магически, чакай. Левел. Не, един левел по-напред. Само един. Утре са евентите на Коледа. Не се бъдни вече. О, той е много добър с лъка. Да. Каква? Ей, айде идвай да бием. Кой е този? Админ. Прогъръл мъка. Не като мен. Помниш ли как те убих, бе? Ох, добре, че дойдох на... О, не, Неус. О, Кен бе застрелян от Неус HD. Неус HD го убих само един път, защото той не играеше, нещо не мърдаше. Какво? Лак. Направо. Админе, Гави. Ах ти си. Да. Да, опа, сори, Алекс. Почти го убих. Почти убих хет админа. Как се върна в началото хет админа? Неус. Идвай, помощ. Лак. Ужас. Не, мъртв. Не. Гледай как се спаси, бе. Майстърски. Ето искам го убия за втори път. Вчера убих админ, Рино. Алекс, кажи, защото може някой да не вярва. Един админ направил... Бронята ми е... само гащите са ми останали. Супер. Направил перфектно. О, Неос.
Не, ви. Ей, ще го сваля долу стопките. Yes, браво е. Гледай как започна да го бия. Ма защо? Как така? Чакай, Алекс, гледай как се крия. Падна. Почти. Отца. Убий ме! То ме бие с лък. То ме бие с лък. Гледай как се спаси. Гледай как се спаси. Що ме биеш, бе? А, това е някакъв друг годен. Вземи си. Убих го за секунди. Защото съм на ПВП в началото. Абе, ти на Алекс, бе? Добре. Колко умирания имаш? Дойдоха топ 5? Аз 700 някъде. А колко? Има някакъв емо 211. Копирач малък. Габи. Аз. Тази по-гърл мъка избира някакви лесни. Окей, само да видя, че аз си имам право 15 минути да снимам. Защото нещо ми става си от това. Затова и сега сме на 7-та минута, почти 8-та. 707 умирания, 160 кила. Вчера исках... Не ме би, моля те. Той няма канал. А ти снимаш ли изобщо? Или само аз снимам? Но какво е това? Вати да пага. Исках вчера, много вчера с нощи, имах 99 кила и много исках да направя 100. И точно на админа, Алекс ми се разсърди, защото не успях да му помогна на време и точно тогава го убих. И това ми беше 100 кил. Защо не мога да го бия? Ела, бе. И как се... Бойно. Бусади. Това е истинския бусади, между другото. Дай се чудите. Истинския. Да. Окей, ама по-малко време. В холма. Бъгна ми се. Майнкрафта. Мен ми се бъгна. Самата Майнкрафт. Бъгна ми се. Не мога. Ох, ето я лопатата. Айдито е... ще го на... Добре, айде, ще го напиша. Не е за премиум акаунт. И ми се бъгва, ще излезна и ще влезна. Heavencraft. Не е за премиум акаунт. Heavencraft. Не е за премиум акаунт. Да? Нов. Колко честа ще сложим?
Ние се препълваме от глави. Трябва да търсим голд. Дори не мога и да излезна от сървъра. Право. О, боже. Добре, сега... Защо не мога дори да излезна от играта? Аз преди обичах си го подреждам много, ама сега мразя. И аз така, ама... Значи си същия като мен. Да. Има Survival Games. Какво? В реса на Габи? Не. Сега ще излезна, ще влезна, защото виждате. И са му измислили пряко Кренвиршкен. Направо се смееш като жена. Кен мъжко име ли е? Да. Откъде знаеш? Да, ама не мога да излезна, за съжаление. И надявам се ви е харесало. Това беше от нас. Абонирайте се. Честита Коледа на всички и до следващия епизод.